Жена решила да зарадва съпруга си по повод 20 годишната от сватбата и го завела на стриптиз клуб. А на входа ги посреща една красива дама. Здрасти, бай Иване! Жената погледнала лошо мъжа си, а той й рекал: спокойно, скъпа, познавам я от голф клуба. След това седнали на бара, а барманката казала: бай Иване, пак ли уиски след? Жената отново откачила и започнала да нервничи, а мъжа й я успокоява: не се ядосвай, скъпа, познавам я от клуба по покер. Тя знае, че само уиски пия. След няколко минути обаче дошли две стриптизьорки и казали: бай Иване, обичайният танц ли искаш? Жена му не издържала и си тръгнала бясна, а той я гони и я успокоява. Тя се качила в едно такси, а той последвал вътре. Продължила да го псува и да го удря. А таксиметровия шофьор рекал: бай Иване, кофти курва, а?